Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Пътеки към здравето, а нашият екип се намира по средата на планината Витоша на 800 метра над морска височина. Те аз държа в себе си вече един цветен букет, защото тук намерихме една Божия аптека, един оазис от много цветя, които в момента са в своя апогей. Около нас е изобилие от цветове, аромати и билки. България е една от най-богатите държави в света на билки. Днес ще ви представиме нашия специален гостенин. Това е жълтия кантарион. Но преди да излезем в гората, билкоберачите трябва да знаят как се берат билките. Трябва да бъдат въоръжени с кошница или книжен чувал или турба с ножица. Цветовете трябва да се берат, като се отрязват 2 см под цъфтящата част на съответната билка, за да не се наранява стъблото. А когато трябва корена да се извади, защото и корените на билките имат своите полезни качества, трябва много внимателно да се направи това. Съхраняват се на температура в домашни условия, на сянка, като се връзват на вързопчета или се разстилат на чершав. България е в златния пояс на света. Именно България има най-много билки с лечебни свойства за човешкия организъм. Пътувайки из гората, срещнахме и тази красива чешма, която са направили добри хора, за да се напият жадните. Зад нея се виждат високи дръвчета от различни видове. Билките са многолики и най-различни е създала природата. Това листо, например, става в диаметър 40 см и се нарича дивата тиква. Намерихме вече и озрялата ягода. Срещнахме и по-озряли. Време е за берачите на дивата ягода, защото тя е много полезна за стомашно-чревния тракт. Да се готвят началото на август. Котешката стъпка, която също е към своя край. Най-важното на котешката стъпка е тази мека основа, която прилича на котешка лапичка. Тя е за прочистване на кръвоносната система. Много е полезна и при болестта рак. Това е жълтия кантарион, който е и любимец на много българи. От него целогодишно се пие чай, защото той е много полезен за човешкия организъм. Предимно се използва за кашлица, за стомашно-чревни разстройства, регулиране тонуса и ритъма на сърцето, както и прочиства нервната система. Той расте в много краища на България, обича и топлите, и сенчестите места. Появява се на земната кора още през месец март, но цъфтежа му започва от края на май и завършва до средата на месец август. Колко много стъбла жълт кантарион цъфтят, някои вече са започнали да прецъфтяват, като образуват в центъра на венчелищата една килийка, която съдържа семена, те изсъкват месец август и така от вятъра биват разпръснати, така че да поникнат и на следващата година на същото място. Цялото стъбло на кантариона, то е високо 50 см, има едни цветове, които са разположени на върха на самото растение. Те имат 5 венчелищата и специални власинки, които завършат с много финни прахови топчета на върха, с прашец, който пчелите много обичат и правят много хубав мед от него. Има хоризонтални разположени листенца. Стенията, които са с жълт цвят, са най-лековити според билкоберачите и народната медицина.
билките се правят различни лекарства, елексири, мехлеми, използва се в козметиката, но нейният естествен вид на билката продължава да бъде лидер. Твоята сила е еновчето, което цъфти края на месец май. Най-голямата сила на енов ден, ако желаем, лекарство, което трябва да използваме от корена на растението. Измъкваме цялото растение с корена. Нежната синя незабравка. Тя е с много малки дребни цветчета, които в средата имат едно жълто образование. Листята са едни малки шушулки, които върват по цялото стъбло. Тази билка цъфти от месец май до месец август в добро съжителство е и с грамотръна, незабравка. Тя е много нежна, с много дребни сини петцветни венчелищата, в средата с жълтичко. Расте в планински терени, вече е към края на своя цъфтеж. Тази лилава билка, която на много вас е позната, това е магарешкият трън, който много добре се повлиява сърдечния ритъм и прочиства цялата кръвна система на човешкото тяло. Той расте на височина до 2 метра, намира се и в полските, и в горските райони. Цъфти от много ранна пролет до късна есен. Трещиника, стъблото на трещиника, то е с право кухо вътре стъбло, с разпръснати триъгълни листа до върха. На самия връх завършва с многобройно съцветие от жълти цветове и трилистната топчеста детелина. Тя има много по-голям цвят от обикновената детелина. Разбира се, притежава и много лечебни свойства и расте на височина до 50 см. Тя има разклонени съцветия. Ми има безбройно много билки познати за билкоберачите на България и някои непознати. Тук открихме и бялата трепетлика, и розовата. Така че тук аптеката на Господа е много богата. Аз ще откъсна да ви покажа. Ето розовата трепетлика. Ето и бялата трепетлика. Виждате розовия равнец. Има бял равнец и жълт, но на места, както тук, открихме и розовия вариант на тази билка. Събрала съм топчанката розовата, която също е много полезна за брадавици и други образования по човешкото тяло. Цвета на дивия здравец, който се намира в планината. Казват народните учители в медицината, че здравеца е най-полезната билка в България, затова се нарича здравец. А това са балончетата, които вече са също към своя финален цъфтеж. Те образуват в своето кривалище семенца, които вятъра по-късно разпръсва, за да поникнат в следващата година отново. Нашите планини са богати и на много водни източници. Много от билките обичат водата, например като живовлека. Ето го, живовлека, който обича водата. Копривата също обича водата. И много други растения съжителстват и са намерили за тяхен дом близостта с водата. Така че нека уважаваме билките, както се казва, за всяка болка има и билка. Ние продължаваме нашето пътуване в планината Витоша, за да ви покажем още красоти. Разбира се, както ви обещахме, в следващите предавания ще ви показваме всичко, което е надарила Божията аптека това място. Ще посещаваме и други райони в България, където се срещат по-редки билки. Красива е българската природа. Красиви дръвчета, красиви поляни, отрупани с билки, с плодове. Поред народната медицина, билките са дошли на земята преди да се появи човека, за да му служат. Нека протегнем ръце към билките. Уважаеми зрители, след чудесно прекараните минути в гората,
След птичите песни и аромата на билките ние се пренасваме в градска атмосфера. Намираме се пред болница Свети Йоан Кръстител, за да отидем и да се срещнем с професор Димитров. Господин Димитров, приятно ни, че се намираме във вашия кабинет. Първа градска болница кога е основана? 1953 година. Колко години вие сте тук като директор? Близо вече 10 години. Лекарите в България според вас добре ли обслужват хората? Вие доволен ли сте? Имате ли си такъв лекар, който се грижи за вашето здраве? Качеството на обслужване е на ниво и повечето пациенти, които съм говорил, също смятат като мен. Какво се промени в болницата? Как я заварихте? Заварихме в тежко финансово състояние. Веднага направихме един оперативен план, един кризисен план, който почнахме стриктно да изпълняваме съвместно с Столична община, Столичен общински съвет, и резултатите са налице. Успяхме да свърнем задълженията. В момента болницата е финансово стабилна, нямаме просрочени задължения, а изпълняваме вече и проекти, които сами си финансираме. Направихте ли нови кабинети? Какви отделения има на територията на Първа градска? Територията на Първа градска има обичайните отделения за една многопрофилна болница, вътрешна клиника, неврологична клиника, ушна клиника, хирургична клиника, очна клиника. Най-важното, че в този етап, този процес, непрекъснато купувахме апаратури, иновативни, правихме ремонти. Затова сега мога да кажа, че болницата е в добро състояние, както като персонал, както апаратура и материално-битови условия. Някъде 200 лекари имаме на нашата болница. Мога да кажа, че последно време взехме много специализанти, т.е. лекари, които специализират в нашата болница, и даже искам лично да им благодаря чрез вас, защото те се включиха активно в пандемията и много ни помогнаха в тази тежка ситуация, младите лекари. Тези две години за тях бяха трудни и сигурно ще има и още трудни години. А как мислите за българския пациент? Той доверява ли се на българските лекари? Търси ли ги за постоянно регулиране на тяхното здраве? Да, разбира се. Както знаете, достъпът до медицинска помощ в България е много лесен, за разлика от други държави. Вие имате ли си лекар, на който се доверявате за запазване на вашето здраве? Да. Ние се стараем да не връщаме пациенти, да обясняваме, да консултираме. Има и какво да се изисква от администрацията на тази държава за подобряване на медицинската услуга. Купихме съвместно с Столична община, която ни помогна в финансирането, нова ендоскопска апаратура. В момента тече конкурс за нова апаратура в хирургична клиника. Също така предстои закупуването на нов високотехнологичен скенер, който ще ни е от много голяма нужда в тази пандемия. Така че непрекъснато има проекти, които се изпълняват в нашата болница. Хората станаха ли по-предпазливи според вас? Мисля, че да. Наистина помадряхме, научихме се да работим по-добре. И колко ще се помадре от всичкия този опит, който всъщност е една предпоставка за по-нататъчното развитие на здравословното състояние в страната, не е ясно, но... Да се отнасяме към пациента, към по-добре. Самите пациенти почнаха да ни уважават повече, чувстваме, че се малко повече ни уважават, разбират ни. Нивото на мъдростта, която се създава от такива ситуации, обикновено не е полезна за икономическата ситуация в страната. И най-важно, че натрупихме опит за тази вирусна инфекция, тази пандемия, и вече сме готови, евентуално, ако има четвърта вълна, да я посрещнем. Смятате ли, че българите имат вече повече здравна култура? Би трябвало да имат. Имат още много какво да постигат. Пациент се пазят повече, повече четат, повече разбират, интересуват се. Затова съм убеден, че ще успеем заедно. Ние и пациентите ще се пребориме с тази пандемия. Но аз се гордея с нашата образна диагностика. Имаме ядрените резонанс, скенер, дигитализация на образната диагностика. Това е едно от водещите ни звена. Тази модерна апаратура ни дава бърза диагноза. Навсякъде се говори, че трябва да се постави ваксина. Много хора са скептично настроени и
още не са готови да направят първата игла, какво бихте ги посъветвали? Естествено, че трябва да се постави тази ваксина. Знаете, това е един сигурна профилактика срещу тази пандемия. Аз съм убеден, че всички хора ще го разберат рано или късно, но желателно е сега да го разберат, защото подготвяме се сега есента за нова вълна. Кажете няколко пътеки за предпазване от болестите. Ами аз бих казал така, да си живее здравословен начин на живот. Трябва на открито да се спортува, да се разхождаш, да ползваш това слънце, естествено не силното слънце, чист въздух, природа. Това е най-важното за мен. Имаме си джипи, имаме си и тук лекар, кардиолог. Хората се поуспокоиха, по-леко се понася вече според мен. И случаите са много малко в момента, но пак казвам, ние сме на штрек и се притесняваме за есента. Почти една година и половина вече, както коронавируса върлува, а как се готвите евентуално за четвърта вълна? Ами аз изкарах COVID, не мога да се вакцинирам сега, надявам се, че имам антитела. Какво очаквате световните фармацевтични компании да направят? Ами, както всички знаят, вече има много ваксини, които са налични в България. Ще видиме. Като минат антителата, като сладнаш се вакцинираме сигурно. Апелирам да се вакцинират хората. Това е най-сигурното предпазно средство за тази пандемия. Мислите ли, че лекарите станаха по-добри? И да, и не. Зависи от лекара. Ами, мога да кажа, имам ли наблюдение, ние непрекъснато правим ваксини в нашата болница, мога да ви кажа, че те се понасят много добре тези ваксини. Имаме голям опит вече във вакцинирането, следиме ги хората след вакциниране. Мога да ви кажа, че резултатите са много добри. За къде са насочени вашите бъдещи планове? Ами, ние искаме да си възстановим нормалната дейност на болницата, примерно. И това го правим в момента. Всички отделения работят. Оставили сме по-малко легла за COVID и другите отделения вече си работят, другите заболявания лекуваме. Не трябва да се забравя и това, че не всичко е COVID. Покрай пандемията малко забравихме профилактиката на другите заболявания, но в момента това искаме да направим. Започнахме профилактични прегледи, започнахме лечението на други заболявания, които досега бяха малко назад останали. Възвръщаме нормалната дейност на болницата просто. Спазват ли Хипократовата клетва? Спазват. Разбира се, да. Повечето спазват, но има и такива, които са повече администратори и по-малко лекари. Какво ще кажеш за Хипократовата клетва? Еми да, даже мога да ви кажа, че успях да отида на остров Кос, където Хипократ е живял и е направил болница там. Та съм щастлив, че успях да го видя това. Наложи ли се повече да се гордеете с нея и да я прилагате? Мога да кажа, че нашата медицина е на високо равнище. Много хора вече оценяват това, което имаме. Естествено, имаме нужда от някои промени, от реформи, които се надявам да станат. Но виждате каква е сложна обстановката. Надявам се да не забравят политиците нашите проблеми, нуждата от реформи. Ами мога да ви кажа, че още не съм се успокоил. Бяхме всеки ден на работа, всеки ден приемахме, всеки ден се срещнахме с вируса. Изградихме нова кислородна инсталация, почти всички стаи в болницата имат кислородна инсталация. Закупуване на нова апаратура, предстои закупуване на нов скенер. Продължаваме с персонала да се обучаваме. Едно от основните неща, това е отношението към пациента. За мен то лекува, може би, половината заболяване. Така че много държа на отношението на лекара, на медицинската сестра, на санитара към пациента, на това. Какво мислите за билките? Нашата държава е много богата на билки, нашата страна. Естествено, добре е да се ползват, да се вземат билки. Аз съм привържен към този начин на живот, здравословен начин, здравословно хранене и спорт. Каква билка ви е любима? Липа и базак. Сироп от базак си пие най-редовно. Кои са вашите любими билки? Ами, примерно, мащерка, жълт кантарион и бял равнет. Пътеките към здравето са здравословен начин на живот основно. Спортуване, храна, билки и да се пазят, знаете, на закрити помещения. Пожелавам да работят за хората, да са по-хуманни, да са по-любезни и да лекуват. Какво ще пожелаете на всички зрители? Първо за колегите от моята болница да ги поздравя, че издържаха на тази битка. То си беше война направо. Да са живи и здрави. И за гражданите, за пациентите да ги успокоя, че
вече сме по-можещи, по-мъдри, както казахте, по-знаещи и сме подготвени. Многолики са пътеките към нашето здраве, уважаеми зрители. Те са в различни посоки, различни цветове. Нека да избереме най-правилната, за да подкрепяме нашето здраве и да търсиме помощ от традиционната медицина, от народната медицина, да събираме билки и да ги уважаваме като дар на природата.